Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен Илия Иванов. Днес даваме началото на нова рубрика в канала, посветена на футболните ни стадиони. В нея ще си говорим за уникалните мачове от миналото, историята на нашите стадиони, както и как те са се променили досега. Не забравяйте да се абонирате за канала в YouTube с камбанка, както и да дадете палец нагоре. Така вие подкрепяте канала. Също така, вие ще бъдете движещата сила в тази нова рубрика. Вие определяте кой да бъде следващия стадион, за който да си говорим. Можете да изпращате снимкови материали във Facebook страницата на Football Storycast. Линк за нея съм дал долу в описанието. А сега, нека да започваме. За начало на новата рубрика съм избрал стадион Пловдив, известен още като 9 септември или Голямата къща. Едва ли има пловдивчанин, който да не е идвал тук. В момента стадион Пловдив е в окаяно състояние и на него играят главно аматьорски футболни клубове, а също така тренировки имат карате клубове, лекоатлети и деца, посветени на художествената гимнастика. Често тук има футболни турнири за деца, а и много трениращи. Тук премина голяма част от живота ми, тренирайки футбол както отвън, така и вътре. Мачовете на моя отбор също бяха на стадион Пловдив. Преди нас обаче тук тревата е била тъпкана от футболистите на Байерн Мюнхен и Барселона, които прекланят глава пред Ботев Пловдив. Локомотив Пловдив също може да се похвали с големи европейски вечери. Тимът завършва наравно с Ювентус. Все велики мачове, които сякаш са били в друг живот, а не в този. Силни мачове в Европа има и Спартак Пловдив. Гладиаторите приемат Бенфика тук, като по онова време в португалския тим се състезава легендата Елзебио. Мачът е за купата на панаирните градове и за него идват 40 000 души. Елзебио бележи, но мачът завършва при резултат 1-1. Както вече казах, стадион Пловдив не е дом само на Локомотив и Ботев. Има ги още Спартак и Марица. Те също домакинстват дълго време на този стадион. Тук Спартак приема гостуващите тимове между 1954 година и 1967. Марица пък домакинства от 1967 до 1970. Локомотив и Ботев също имат домакински мачове тук. Черно-белите от 1954 до 1982, а жълто-черните от 1954 до 1961. Едно от най-значимите събития на този стадион, ако не и най-значимото, е бенефисът на легендата Христо Бонев Зума. Може би се питате дали на стадион Пловдив е имало мачове на националният ни отбор по футбол. Отговорът е да. Това са две контроли през 70-те години, като в едната побеждаваме тимът на СССР с 1-0. Бе тимът ни също е имал мачове тук, а също така и олимпийският ни отбор. Стадион Пловдив е най-големият в България с капацитет от 55 000 седящи места. За сравнение, националният стадион Васил Левски в София е с капацитет от 42 000 седящи места. Местоположението му е в близост до Олимпийският гребен канал, където ежедневно се стичат много хора, за да спортуват и да обикалят на чист въздух. Стадионът е построен през далечната 1954 година, като тогава носи името 9 септември и има едва 30 000 седящи места. Едва можем да го сложим в кавички. Видът му е бил доста по-различен, защото е имал само един етаж. Това обаче се променя през 1962 година, когато е вдигнат втори етаж и така капацитетът на стадиона става 42 000 места. Чак през 1991 година се появяват и 4-те стоманени стълба около стадиона, които всъщност са за осветление и са внесени от Полша. Тяхната височина е 70 метра. Отново през 1991 година е издигната останалата част от втория етаж на стадиона в сектор В. Я кажете, има ли някой, който помни монтирането на стълбовете? За съжаление, поради липса на средства, ремонтът е прекратен малко преди пълното завършване на стадиона. Аз съм роден малко след тази дата и откакто се помня, стадионът е в един и същи вид – окаян. Стадионът разполага с лекоатлетическа писта, положена през 1981 година. През лятото на 1990 година тук се провежда световното първенство за юноши и девойки. Дълги години тук е имало важни мачове не само от нашия шампионат, но и европейски двубой. На този стадион Ботев има паметни мачове с Реал Сарагоса, Цървена звезда, Барселона и Байерн Мюнхен. Локомотив пък довежда Оксер, Ювентус и Лацио.
Абе, паметни мачове, паметни моменти и пълни трибуни. И като ви казвам пълни трибуни, ще ви върна до мача между Ботев и Барселона. Тогава Ботев е носил името Тракия. Пловдивчани побеждават каталунците с 1-0 в турнира за купата на носителите на купи. А в публикация е отбелязано, че на стадиона е имало 60 000 души. След 3 години Ботев приема тук Байер Мюнхен, като тогава мачът е бил гледан на живо от 50 000 души. А знаехте ли, че тук Локомотив Пловдив поставя рекорд с най-посетения мач в Б-група? 40 000 идват на стадион Пловдив за мача с Берое. Отново Локомотив приема Ювентус тук и на стадиона пак има 50 000 души. Много пловдивски дербита между Ботев и Локомотив са били тук на стадион Пловдив. Точно 43. Първото от тях се е играло през 1955 година и в него Ботев Пловдив побеждава. Последният матч между двата тима тук е бил през 1991 и тогава на трибуните е имало 35 000 души. Славата на този велик стадион изглежда отминала и вече забравена. В момента стадионът е в окаяно състояние и ден след ден състоянието му се влошава все повече. Ръждата се вижда и избожда очите. Счупените стъкла са повече от здравите, а трибуните вече са потънали. Те изглеждат чудесно място за живот за всякакъв вид треви и храсти, обхванали все по-голяма част от стадиона. Няма да се очудя тези дупки и требуляции да са дом на змии и всякакви други видове животинки. Навсякъде има табели, че стадионът е опасен, сякаш хората не виждат в какво състояние. Вижте това табло. Не знам кога за последно е работило, но в миналото то е показвало резултата в много големи мачове, а сега е замлъкнало в тон с всичко случващо се. За тревното покритие няма какво да говорим. Да, стадион Пловдив се полива и често тук можем да видим прескачки, но много добре си спомням, когато имахме мачове тук, как топката поскачаше заради многото неравности. Причина за това също има. Както вече споменах, много тимове, от малки до големи, имат мачове тук срещу наем. И то един след друг, почти ежедневно. Сега стадион Пловдив прилича на всичко друго, но не и на стадион с такава богата история. През годините на няколко пъти беше подхващана темата за ремонта му и въвеждането му в експлоатация, но до действия така и не се стигна. Бяха представени проекти и си спомням как през 2011 година Христо Стоичков беше готов да доведе испански инвеститори, които имали желанието да реновират голямата къща срещу получаване на свободните за строеж площи около стадиона. Нещо обаче се случи и камата се ядоса на тогавашния кмет на Пловдив, като в последствие през 2013 година сподели, че стадион Пловдив ще остане гробница, а думите му се оказаха верни. През 2019 година държавата отпусна 25 милиона за завършването на стадион Христо Ботев, известен като Колежа, и още 12 милиона за стадион Локомотив в парк Лалута. Това породи много различни мнения, че тези средства е трябвало да бъдат насочени към стадион Пловдив, а не към стадионите на двата клуба. Какво ще кажете? Можеш ли наистина тези милиони да бъдат инвестирани в ремонта на стадион Пловдив, на който да играят както Локомотив, така и Ботев по подобие на Милан и Интер на Джузепе Меаца или пък Рома и Лацио на стадио Олимпико? Ще се радвам да разбера вашето мнение по темата. Надявам се, че днешният епизод на Футбол Сторикаст ви е харесал. Ако е така, подкрепете канала, като дадете палец нагоре за това видео и се абонирайте за канала. Не забравяйте да напишете отдолу с коментар кой да бъде следващия стадион, за който да си говорим. Ще се видим следващия път!